Какъв чадър! Стреля. Този път няма да вкара. Говедаров с борба. Мартин Дурчев. Браво на Мартин! 20 точки. Лилов за 3 точки, няма да влезе тази стрелба. Юли Радионов, добре пласиран там, за да запише първата си. А, какъв пас! Зашеметяващо! Зашеметяващо! Полуграден пас, ако винаги ще бъде... Юли Радионов краде топка. Тук нарушение. О, много красиво изпълнение. В атака Джеферсън иска да му освободят пространство, за да атакува. О! Изключително изпълнение на Джеферсън и Тони Гучи. Четири на пет. Четири на пет. Труден пас, той човек много действа добре в защита и чудесна атака на Ямбол, чудесна бърза атака. Дурчев се справя без проблеми с Лилов. Джон Флегбо. О! Какво изпълнение на Джон! При такова изпълнение можем само да замълчим и да... Дурчев се справя без... Добре подаде на Тони Годжино. Той се измъкна. О! Невероятен мал шанс. Юлиан Радионов шанс. Юлиан Радионов. Прекрасна изява. Добре подаде на Тони Годжино. Той се измъкна. О! Невероятен мал шанс. Юлиан Радионов шанс. Юлиан Радионов. Прекрасна изява.